Айде. Не, по-бързо е, кълка. Нали като свираш пак? Пак ли? Мама ти стара. Слагай. Слагай. Готов ли? Да. Can you feel it? Аре, бе, какво съм дигаш всеки път? Спусти. Раз такъв. Аре, бе, да не си свиркал. Опче, че с масата тръгна. Моля, ще ти пръсна халката да настъпя. Като некъв наркоман си, разбираш? Защо, бе? Захапи хубаво. Хубаво с устните го затвори да не му така издиша. Готов ли си? Брой до 3. 1. Мама ти стара. Фани го! Мама, просто ти махна главата, разбираш? О. Чакай, че масата. Айде, спокойно, последно. Стига дига масата, бе.